Здравейте, аз съм Веселин Недялков от агенция Ремакс. Днес имам удоволствие наистина да ви представя невероятен апартамент в Младост 1. Само уточня, локацията е превъзходна. Кефти метро има близко, кефти градски транспорт, чудесно. Идваме насам, има една прекрасна камина, както виждате сами цимент бетон работа. Камъни, вентилация, трепач. Имаме тук също една декорация, която е от камъни и много красиви растения. Така, тук има место за вашата черна техника. Кабел от едната страна, друга кабел от другата страна, става чудо. Маса, която е много странна, интересна, лично мен много ми харесва. Така, когато канете гостите, намеквате с тази прасенце касичка, че накрая трябва да оставате нещо за вас. Имаме си климатик. Това е изолация за по-хубава акустика. Лично аз одобрявам много, когато има хубави купони и хубава музика, няма да дразните комшите, плюс което е шумоизолирано от всякъде и топлоизолирано от всякъде. Тук вентилацията е много хубава, защото може да си го регулирате както си пожелаете. Както чувате, не пречи, защото не мочи. Идва приток на свеж въздух, така може да пиете и да ядете колкото си искате. Така, минаваме към кухня. Хубави електроуреди, модерни. Имаме си абсорбатор, имаме си отново. Така няма да мирише и манджата. Честно казвам, много често ми се случва да загори манчето и мирише. Миската е готина. Тук е местото за, ако искате, съдомиялна машина. Тук е местото. Така, минаваме нататъка. Да кажа само, значи тази камина е действаща, отоплява стаята и то много добре. Отоплява една друга стая, която е важна да е топла. Само след малко ще минем към нея. Много ми харесва. Така. Това е първата туалетна, която е за гости. Вие се мечтава за апартамент с две туалетни. Така няма да се карате изобщо с семейство, кой да сутрин, защото ако сте една туалетна има и деца, сутрин става мазало. Това не се вижда навсякъде. Копче с LED индикатор. Оп, тъмно, оп, светло. Така няма да се чуете и да отцапате седите в черно с пръстите. Така, родителската спалня. Заповядайте да ви покажа. Много красив и издържан стил. Барок ли е, рококо ли е, не го разбирам, не го знам, обаче много ми харесва. Прекрасен изглед към площадка. Имаме си и тераска. Оп! Пускаме си детето навънка, да си играе на площадчицата, което е безопасена. И се сядаме на теферич и си пиеме кафето. Супер! Кафенце с фрещи. Така. Продължаваме с спалнята. Има много хубави гардероби. Лично на мен много ми харесват. Функционални. Тази спалня се отоплява от камината, както казах. Ето изводите. Частта, която най-много ми харесва, тук, в тази спалня, ако сте решили, че искате романтика и е време за още едно дете, ето го и момента. Мен лично тази идея много ми допада. Но да не се отплескаме. Продължаваме нататъка. Ела, сега да ви покажа и на всичко отгоре ми е мокро помещение. Значи ето го мокро помещение, което си има бойлер. Значи казваме, имаме камина, имаме климатик, имаме и бойлер. Няма и притеснява дали има топла вода или няма топла вода. Пералня, която е нова. Тук може да си видите всичко, каквото ви е кеф.
Минаваме към баня с туалетна. На едно, обаче елате да видите. Значи първо, то баня е. То това си направил като спа център. Първо всичко тук виждаш, всичко свети. На клетки. Умна работа. Имаме си душ, имаме си туалетна. Ето, спа център. Свежки ароматизирани. И най-готината част за релакс. Уморен си, изкусна светлиничка си имаш, опъваш краката и заспиваш евентуално. Това ли мечта си взема такова. Минаваме там. Последната стая, но не по важност, това е детската. Както виждаме в традиция Том и Джери, пасото до всичките Дисни герои. Явно е по-модерна работа, преди по-мое време беха други анимационни герои. Имам излъз към терасата пак. Това е хубавото. 3 стаи, отите може да излиза към терасата. Хубаво! Държа да подчертая, че този паркет не е както аз начало се подложих, че ламината ми си е истински натурален паркет, който е топлоизолиран, стените също са топлоизолирани, шумоизолирани. Както виждате, тук има много хубаво осветление, което може да се регулира. И детето няма да го страх да спи само. Така, и вие ще може да се усмути така добре. Има сега охранителна техника на всички стаи, радиатори. И така, това е което искам да ви предложа. В интерес на истината, ако искате да усетите всичко, цялата обстановка, не само на детска стая, не само на спалната, там не става, цялата тази обстановка, цялата тази изолация, цялата тази акустика дори, заповядайте на нашия пореден Open House, втори сезон, който е на 9 октомври, от 10 до 2 часа, повтарям, от 10 до 2 часа, за тези, които не са разбрали. Това от мен, малко ли? Айде, чао до после. Сори, 9 ноември, не 9 октомври, 9 ноември, 9 октомври беше първи, 9 ноември от 10 до 2 часа. Спретнати, чакам ви. Чао!